Обезвреждане на противник с подръчни средства. Показвам ви плавно изпълнение на дадената техника. Имам в ръката си в случая сгъната палка. Това може да е списание на гъното или някакъв дървен предмет. Така, атакувам го първо през челюстта. Това движение и веднага тук има към гърлото още едно. Той атакува, но тъй като моята ръка стои винаги тук, ето как отбивам и нанасям удар в слънчевия сплит. Тук бицепсът му, свалям ръката, още един удар му нанасям тук и го използвам това, за да го душа. Имам контрол и с краката, разбира се, долу коляното, за да го свлека на земята. Мога и да го бия, мога и да го задържа.